количи, че България отива към избори. Днес темата за организирането на изборите беше и обект на въпроси към служебният вътрешен министър Бойко Рашков в Народното събрание. Да видим. До сега подобно противодействие на криминалния вод по време на избори в нашата страна аз не съм забелязал, не съм усетил да има. Вероятно, така е продължавало десетилетия у нас, но въпреки, че самия парламент е приел нормите в глава 3 относно политическите права на българските граждани, някак си като да се гледа на активността сега на органите на МВР да предотвратят престъпленията, свързани с избирателните права на българските граждани, не се оценява еднозначно от политически партии. Как партиите, които останаха извън Народното събрание на тези избори, гледат на възможността да се явят отново съвсем скоро и да се борят за подкрепа от страна на електората? В студиото е Костадин Костадинов, председателят на партия Възраждане. Здравейте! Здравейте! Погледнато извън парламента, но все пак през призмата на политик, как ви се струва всичко, което се случва в Народното събрание тези дни? Ако трябва да говоря не като политика, като гражданин на България, това, което се случва, е много неприятно и грозно, защото води до една пълна девалвация на държавността. И ако се разходите сред хората, ще видите, че за тях това, което в момента се случва, е признак за тоталното изхабяване на българския елит, на българската политическа система, на партиите, на парламента, парламентаризма, демокрацията. И стават все по-силни призивите за една много сериозна, здрава, силна ръка, която да сложи ред в държавата. Сега... По подобен начин са рухнали, между другото, демокрацията между двете световни войни в Европа, пък и не само в Европа, след подобен тип, как да кажа, много сериозни вътрешни неразбирателства между представителите на отделните политически партии. Тези неразбирателства обаче смятате ли, че все пак ще доведат до правителство в рамките на това Народно събрание? Как ви се струва? За българската политическа система няма невъзможни неща. Ние сме виждали хора, които до буквално вчерашния ден са се ругаели публично и буквално един друг в лицето, на следващия ден да правят коалиции. Примери за това имаме много в нашата история. Коалиции, които са влизали в парламента, на всичко отгоре, успешни коалиции, които са управлявали държавата. Но си мисля, че към настоящия момент, с оглед на това, което се случва сега, шансовете да се създаде кабинет са изключително малки. Не невъзможни. Никак не е невъзможно, даже бих казал, но малки. Малки, защото дори да бъде направен един такъв кабинет, то беше ясно още веднага след изборите, с оглед на разположението на силите. Това ще бъде кабинет, който ще включва поне една партия от противостоящите си лагери, доколкото в момента поне доскоро се твърдеше, че има два лагера в парламента. От едната страна партиите на уж статуквото, от друга страна партиите на уж промяната. Те всъщност са на практика увъртолени в едно общо кълбо. И точно поради тази причина нямаше и как да стане така, да се направи един монолитен кабинет от, да кажем, представители само на един или на другия лагер, което означава, че едно такова политическо кръвосмешение нямаше как да се отрази благоприятно на един бъдещ кабинет и той едва ли ще просъществува повече от няколко месеца. Виждаме, между другото, и в момента, че това се говори как дайте да видим да направим един кабинет за 6, за 7, за 8 месеца. Българските граждани искат това. Те чуват следното нещо, когато някой им го каже. Дайте да станем министри за 6, за 7, за 8 месеца, пък оттам насетне да видим какво ще се случи. Сега през вашата призма по-добре е да има нови избори. Правилно ли разбирам? Смятам, че през призмата на българските граждани е по-добре да има нови избори, защото едно правителство в този състав на това Народно събрание не е невъзможно. Ще бъде, пак казвам, изключително. То ще започне, може би, с най-низкия си рейтинг, още в самото начало. Няма да има усещането сред гражданите, че е изпълнил основната си цел да донесе спокойствие, стабилност и нормалност в държавата. На фона на идващата зима, която, с оглед на темата, която преди малко коментирахте тук, бих казал, че можем да имаме доста много сериозни опасения и тревоги за нея. Само че новите избори, които още отдалечават от във времето съставянето на стабилно правителство, няма ли да донесат тъкмо
още напрежение, още насилие. Правителство нестабилно ли? Извинявайте, ние си имаме в момента кабинет и винаги ще имаме кабинет. Ако ще е след тези избори, да има още едни. В Израел, виждате, министър Петков сега казва и призовават, молят депутатите да разпишат и да гласуват актуализация на бюджета. Това не е правителство, което има всички правомощия. Да, така е. Но в крайна сметка парламента в момента това може да го направи. И той като министър може да моли, защото не разполага с парламентарна подкрепа, но пък от друга страна там поне на думи и на декларации има партии, които са заявили своята подкрепа за политиката, която провежда този кабинет. Защото, примерно, да кажем, има определени политики, които се следват от този кабинет, както и от предишния на ГЕРБ, без да има почти никаква промяна в тях, което показва, че има една приемственост в определени линии за от развитието. За кои линии говорите? Примерно, финансовата политика. Ето, сегашния кабинет, буквално една седмица преди, мисля, че беше някъде на 4 или на 5 юли, подписа плана за въвеждане на еврото като официална валута в България от 1 януари 2024 година. Тоест, зачеркнаха българския лев. Това беше нещо, което беше започнато още от предишното правителство. В сферата на образованието е абсолютно същото. Виждаме, че там даже нямаше и грам промяна в начина, по който се контролираше и който се управляваше и продължава да се управлява образователната система. Може да се каже в много още други сектори. Виждаме, разбира се, различия, но те са личностни различия и всъщност се оказва, че основните противоречия, които излизат, по-скоро са такива между един човек и друг човек. А като погледнем, реално политиката на страната е една и съща. И тя, за съжаление, не е оценявана добре от българските избиратели, от българските граждани. Сега, господин Костадинов, как виждате вие собствената си роля и ролята на вашата партия след следващи избори? Ние смятаме, че Възраждане трябва да бъде представител на автентичните български родолюбци, на българските патриоти, на българските граждани, които искат България да бъде свободна, независима и благоденстваща държава, така каквато се виждали нашите възрожденци в парламента. Такава заявка ще дадат и всички в едни нови избори и нова предизборна кампания. Да, но тя ги виждаме в момента какво правят. Въпросът е обаче дали ще се промени картината в парламента и няма ли отново да се окажем в същата ситуация? Това може да каже само единствено мъдрия български избирател. И колко пъти да го питаме, какво е вашето предложение? Хубавото на демокрацията е, че докато има въпроси, ще има и отговори. Когато няма въпроси, а някой предварително задава отговорите вече, това означава, че няма демокрация. Има. Тоест избори до дупка не е нещо, което да ви звучи стряскащо. Ами, пак повтарям, такива случаи имаше в много други утвърдени демокрации. В Израел имаше 4 избора за 18 месеца, в Италия имаше за, мисля, че година и половина 3 избора в рамките на буквално година и половина. Подобни неща ставали и в други държави. Има случаи, в които просто политическата ситуация е такава, че не могат да конфигурират кабинет. А ако, пак повтарям, се създаде един кабинет, който да събере орела, рака и щуката на едно място, това ще доведе до още по-сериозно увреждане на българската политическа система, която и без това в момента е тотално изхабена и тотално неработеща. Ето, ние вчера внесохме един законопроект в Народното събрание, с който даваме възможност на българските народни представители да променят закона за съдебната власт и да се освободи бързо и безболезнено главния прокурор. Обаче виждаме, че абсолютно никаква реакция няма по този въпрос. Имате ли контакти с народни представители конкретни, които да ги помолите да проявят инициатива? Не, нямаме контакти и смятам, че не е нужно и не е редно. Ние като граждани, защото нашият избирател е отредил на нас като извънпарламентарна организация, макар и най-голямата извънпарламентарна организация, но все пак извънпарламентарна, на нас не е отредил същата роля и функция, каквато имат всички останали граждани по улицата. Ние можем да направим законопроект и да го внесем в деловодство на парламента и на Министерския съвет. Дали ще бъде внесен за разглеждане в комисиите, обаче зависи от народните представители. Ние точно поради тази причина сме насочили нашия законопроект към тези така наречени партии на промяната, с идеята, че след като те заявяват същото нещо, което заявяваме и ние, че биха могли да го внесат и съответно да го гласуват. Ние сме свършили цялата работа. Предпочитаме да работим, а не да говорим. Единственото, което се изисква от тях, е просто да го одобрят и да го гласуват, след което в рамките на 2-3 седмици Гешев може да бъде пратен в историята. И това е само един от примерите, по които можем да говорим. Разбрах ви. Добре, ами ще видим как ще подходят партиите, до които сте адресирали вашия законопроект по темата. Но